Височината й на потапяне е до 300 метра и е въоръжена с 8 торпедни апарата. Този вид подводници са строени за да действат в океана и при максимален запас на горивото могат да преминат до 14 000 морски мили. Слава е произведена през 1959 година в бившия Съветски съюз и служи на флота ни до 2011 година. Подводницата е на въоръжение във военноморските ни сили от 1985 година. Излизайки от завода в Русия, тя се е казвала Ленински комсомол, след което е преименувана на слава с бордови номер 84. Последното плаване на подводницата е през декември 2010 година. След десетилетия на вярна служба, бойният кораб се оттегли за заслужена почивка. Година по-късно официално военен ритуал е свалена от въоръжение и изведена от състава на военноморските сили на България. Ето я и на живо последната подводница на Република България. Изглежда внушително, но вече не е в действие. Тук много раздава много нещо. Много разостопчо ти тук. След кратка беседа сме запознати с техническите характеристики и историята на подводницата. Влизаме и онемяваме. Толкова много чаркалаци, уреди и всякакви помощни средства. Като видиш тези койки в близост до торпедата и торпедните апарати, се замисляш каква е била мотивацията на тези млади хора да присъстват на това мега забавление. Какво ли нечовешко удоволствие са изпитвали да бъдат дълбоко под водата в близост до торпеда и други бойни оръжия. Връщаме се назад във времето със спомена за тогавашните технически средства и постижения на науката. Това изглежда доста странно на фона на днешния свят, изпълнен с AI, ChatGPT и други завладяващи ни простотии. Няма LED лампи, няма Windows, няма интернет, няма iPhone, няма Android. Всичко е много просто, ефективно, в големи размери и много интересно. За хубаво, за лошо, всички надписи са на руски. Щабна работа, преподавател. Началника на морско училище в момента е предпоследния командир на подводната капитан. Слава Богу, не. Две туалетни има. В трудната част не може да се влиза, първата туалетна е тук в третия отсек. Две туалетни за 54 души екипаж. От днешна гледна точка изобщо не можем да го проумеем. Тези костюми
за евакуация от подводната. Ама те са... Главата. И те са си реални, нали? Ще ги има колко? Реално на подводните. Тези костюми са индивидуалните средства на подводничарите. Дихателният апарат се използва, когато тук вътре има опасност за задимяване, пожар, Да. тъй като И за всички не е имало тук. индивидуално са, да. Тъй като една от системите за гасение с фреон много ефективна, веднага потушава пожара. Да. Но фреона е токсичен и трябва задължително екипажа в отсека да са с... Хората от отсека не бягат. Или на перфолента, зависи от начина, годината напред. Да, но отец едно там чука едно нещо и И никой шифровчика да. тук ги прави годни за четене и ги дава за сведения на Така си командира. получавали заповеди, няма ли са интернет и не са се чертали телефоните. Малечек, като гледам колко много... Такива чакалаци не съм виждал. Тук трябва От днешно време просто... Мозъка, тук, Какво е било това и нещо? Днешните деца нямат нищо. Никакъв шанс да... Мислите ли? Ама вижте, то на време, едно време, що младеж ние да не бяхме по-умни. Да, ама нямаше изкуствен интелект и всички вече толкова сме затъпяли. Но по-като има изкуствен интелект, Ами не като мислим. накарат тук без изкуствен интелект, ще работиш, какво ще правиш? Да, кърняци не бъдат от всяка, ето това е проблема. Като накарат цялата идея да чукаш неща на кораба, и другата събота и неделя, и на следващата вече се научил всичко, което Да, трябва да не ми знаеш. се случва. Да, много малко. Да. Половината от екипажа на подводницата са момчета на възраст 8. Уникално преживяване, което ни връща преносно и буквално дълбоко в миналото. Адмирации на хората, които са съхранили тази велика част от нашата история. Или хидроакустика. Много приятно изживяване на много нестандартно място. Слава на Серво БГ!